Съобщение за земните знаци Телец, Дева и Козирог. Да попитаме Таро за зодия Телец. Как ще усетят слънчевото затъмнение телците на 21 септември? Зодия Телец. Съобщение за телците. Нека да слушат и хора, които имат луна или асцендент Телец. Телци. Раздяла, развод, самота. Чувствате се отхвърлени, чувствате се пренебрегнати, чувствате се нежелани, самотни, мълчани. Аз имам чувството, че телците много в момента имат нужда точно от тяхната гривна, защото тя е пълна с камъни за любов. Камъни, които лекуват сърцето. Ето е гривничката на телците. Това е мъжкия вариант с много обсидиан. Плетена, регулираща се. Ще трябва да го преживеете, телци, и това ще мине. Я да видим за девите. Съобщение за зодия Дева. Защото в техния знак се случва слънчевото затъмнение. То ще е частично, но се случва в Дева и може би девите най-силно ще го усетят. Съобщение за зодия Дева. Думата при вас е търпение. И по някакъв начин искам да ви кажа, че висшите сили, ангелите, архангелите, енергиите, Господ или в каквото вярвате, Вселената, молбите ви ще бъдат чути. Имате тяхната подкрепа. Деви, вижте вашата гривна колко е красива, с тигрово око и с цитрин камъка на търговеца. Това е дамския вариант. Мъжкия са същите камъни, само че е плетена и са по-големи. Искам да ви покажа една жена тук в комбинация тройна. Жена, която казва, аз много време съм в тая комбинация и сякаш вече не издържа и казва колко още да търпя, да стоя и да чакам. Това са въпросите, които тази жена ще си зададе. И сега през новолунието в Дева най-вероятно нещо ще й проблесне, ще й просветне, просто изведнъж ще прозре как трябва да постъпи. Да видим за козирозите, как ще се отрази на козирозите това новолуние в Дева. Да видим зодия Козирог, съобщение.